И здравейте хора, аз съм Феликс и това е третия епизод от моето оцеляване, нали, Майнкрафт оцеляване. И този клип се опитах поне 10 пъти да го заснимам и само ме прекъсват, влизат в стаята и те. Обаче сега отидоха на гости, както и да. И сега ще го заснимам на 10-тия път. Логично е. Така. Тръгна си правя хомето. Няма да бъде някакъв особен, нали, в смисъл як, ами ще бъде обикновен хом. Не. Тия не. Тия трябва да се направим. А слабовете, ако се питате защо ги правям, това е за покрива. Аз с слабове харесвам да ги правя, отколкото с стълби. Стълбите хабят много повече дърво и по-малко стават и ще направя 6 харча и този стъп. Ей така. И колко ми даде? 2 стъпа. Почти 2 стъпа, да. И лагна нещо. Не. Бърках се. Сега трябва да слизам да вземем слабовете. Аз ще имам да спам. Да не умръкат према. Готово. Крипър, честно ли? Сега мреш крипър. Що се разхождаш точно по фермата ми? Сега събера малко дърт. И друг път няма да се намесвам с крипър, защото много гадно гърми. Миналия път даже умрях от крипър, зато и че вече крипърите и get out. Айде оправим. Един път да гръмни, втори път да не гръмни. Тая къщичка се измислих на креатива. Измайсторявах се някакви къщи с малко материали, нали? И измислих тая. Обаче там бях я направил с светло дърво, пък тук сега е с тъмно. Но това е друг въпрос.
Едното го хващам, другото бяга. Опа. Играя на два чунка. Аха. Сега едно дърво, ако не ми попречи да си направя къща, аз закавам байган. Са тия големите дървета, бе. Аз писа. Листа. Тя тук ги махнахме. И вече май няма откъде да ни попречат и ще са кефи. В тази къща най-много материали иска за слабовете, защото виждате, нали? Направо съм страхотен буйдър. Аз не мога да строя. Нали с тази къща да се скрие от зомбите крипъри, пък другото така. Така. Тук се направим един крафтинг. По един чест. Два. Една печка. Така. То пък трябва две. Много. Ето и с пестядър. Опа.